Мисията на най-младия син на Кубрат, Алцек, в Италия не е хаотично бягство, а стратегическо застраховане на рода Дуло. Насочването към Беневенто, точно както Кубер се насочва към Солон, показва координиран план, доктрина Дуло. План за позициониране в ключови зони, разкъсвани от етническо и църковно напрежение срещу Византия. Решаващият свидетел Павел Дякон описва Алцек не като беглец, а като водач на собствена армия. Алцек предлага на лангобардския крал Гримуалд стратегическа сделка, военна служба и лоялност от неговата конница, срещу висша военно-административна власт и земя. След успешен изпитателен период, Алцек получава титлата Гасталт и се установява в стратегическия хинтерланд на Беневенто, Сепино, Бояно и Зерния. Бегалци не получават власт, командирите – да. Той е най-важната застраховка за продължаване на свещената династична кръв на Канасюбиги. Алцек гарантира, че дори при пълен крах на Балканите, родът Дуло и правото им върху имперската титла ще оцелеят. Чрез неговото благородническо положение Гасталт, той е най-важната застраховка за продължаване на свещената династична кръв на Канасюбиги. Той така и не се налага да активира план Б, защото план А, воден от Аспарух, успява.